Здравейте, приятели! Това е нашата приятелка, която преди 2 седмици оперирахме поради глобална дискова херния. Преди операцията бях с много силни болки, нетърпими, не можех нито да спя, нито да сядам, нито да стоя на едно място, абсолютно нищо. Повече от месец и половина бях в това състояние, на най-различни обезболяващи, абсолютно нищо не помогна и дойдох в болницата с парализиран крак. Сутринта влязох, на обяд ми беше операцията, в 3 часа бях на крака и се разхождах в коридора. Това е нашия резултат при пациент с глобална дискова херния, който имаше много силна болка в крака, в долния крайник. И както чувате, при пациентите, които консервативното лечение не помага, оперативното лечение дава възможност на нашите пациенти да живеят пълноценен живот, без да се налага да приемат в момента някакви капчета нещо приемат. В момента абсолютно нищо, не вече. Никакви лекарства. Слабостта в крака има частично подобрение, не е напълно, може би на около 20% след оперативната намеса, но очакваме в следващите месеци тези проценти да се качат нагоре и те зависят най-вече от нашите пациенти. С малко повече старание от моя страна. С упражнения. Да. И се надяваме с двигателната активност да се получат нещата.